Здравейте, приятели! Днес искам да ви покажа не просто кухненски уред, а едно малко студио за кулинарни идеи чрез Thermomix. Ще започнем с най-важното. Всичко тук е създадено, за да ви спести време, усилия и бъркотия. Thermomix комбинира в едно устройство рязане, месене, готвене на пара, сувит, пасиране, миксиране и още над 20 функции, които обикновено изискват половината уреди в кухнята. Днес ще видите как само с няколко докосвания можем да приготвим ястия, които изглеждат и са уникално вкусни, като от професионална кухня, но без да се налага да сте професионален готвач. Ще направим демонстрацията в реално време. Ще готвим, ще тестваме и най-важното – ще се забавляваме. Ще обърна внимание и на Cookido, огромната библиотека от рецепти, които се готвят стъпка по стъпка. Тук няма как да сбъркате. Устройството ви води, показва, отброява, мери и контролира температурата. Това е единствения момент, в който е позволено да не мислиш много, защото Thermomix мисли вместо вас. По време на презентацията ще споделя и няколко лични трика. Малките тънкости, които правят готвенето с Thermomix още по-лесно и приятно. И накрая, ако имате въпроси за рецепти, функции или просто сте любопитни, само попитайте. Ще съм на разположение, за да ви покажа всичко спокойно и честно.